Здравейте! Ако гледате това видео, най-вероятно искате да свалите килограми, да свалите сантиметри от талията, да приберете корема или просто искате да се почувствате по-здрави и по-енергични. Книгата "Наръчник. Хормонално отслабване" не е просто поредната книга. Книгата "Хормонално отслабване" е базирана на моя личен и професионален опит с стотици жени с метаболитни и хормонални нарушения, на които съм помогнала. Тази книга наръчник ти дава ясна система. Първо, да разбереш какво се случва в твоето тяло, да си направиш тест за хормоните, кои хормони те саботират, да приложиш 10-дневна точна ясна система с обяснения, с точни менюта за отключване на отслабването или за излизане от плато. Също така, в тази книга ще намериш лични истории на мои клиенти, които може да ти дадат отговори. Също така ще намериш богата библиотека с рецепти с калории и порции, които са адаптирани да могат да работят за твоя хормонален баланс, които ще можеш да си прилагаш в ежедневието, ще откриеш и примерни менюта с тези рецепти. И за да ти бъде още по-полезно, за да ви бъде още по-полезно и по-лесно, лично записах аудиоверсия на цялата книга, за да може да си слушате текстовете в колата или докато се разхождате, или докато чистите, докато готвите. А книгата да използвате, за да може да си гледате рецептите и да си се водите по менютата. Ако искате, може да прочетете всичко. Изборът е ваш. Аз съм се опитала да направя всичко максимално лесно, защото моята цел с този наръчник е наистина да ви поведа към промяна. Още използвайки системата в тази книга, вие вече ще имате резултати в огледалото и в кантара, но тя ще ви покаже много повече, ще ви покаже как да продължите. И това не е всичко. В книгата заедно с книгата получавате златен билет, който ще ви даде до 40% отстъпка за участие в онлайн клуба "Хормонално отслабване", който отварям само 3 пъти в годината. И на следващото издание ще може да се включите с тази голяма отстъпка. И още нещо. Доставката е безплатна за всички. Но ако платите книгата предварително по банков път, до 24 часа на имейла ще получите 7-дневна система за по-плосък корем, която може да започнете да прилагате веднага. Разбира се, вие може да изберете и наложен платеж, когато има физически бройки от книгата, но няма да получите бонуса. Не се отказвайте от тази идея, защото вие ще получите още система, още менюта и ще имате един дълъг период от време, в който наистина да работите върху тялото си и да наблюдавате как то се прибира и да се радвате на кантара. Мисля, че това е всичко, което исках да кажа в това видео. Надявам се да сте получили максимално добра информация, изчерпателна, и да не пропускате книгата, която тя действително може да промени живота на някой.